Добър вечер, България! Започва последният печели. Предаването, което ще ви зареди със знания и много емоции. Ще бъде забавно, а сега да започнем с въпроса към вас, скъпи зрители. Кой е авторът на романа «Белият зъб»? Хайде да играем последният печели! Първи в студиото ще поканя действащия шампион последния печели – Стефан Кашев! Добър вечер, Стешо. Добър вечер. Радвам се да те приветствам отново зад синята банка. Как си? Мисля, че добре. Добре ли ми на почерпката? О! Добре? Да. Да видим дали ще те очаква втора тази вечер. Първо обаче да посрещнем днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Лора Мирчева. Добър вечер, Лора. Здравейте. Радвам се да те видя отново в нашото студио. Аз също. Аплодисменти за третия участник в този епизод. Неговото име е... Милко Божанков. Добър вечер, Милко. Вечер. Много се радвам да те видя отново. Аз също. Още малко шум и за четвъртият участник в днешния епизод. Нейното име е... Ива Григорова. Добър вечер, Ивче. Добър вечер. Днес си имаме две дами. Ива, какво ще ти разкажеш за себе си? Участвах в предаването преди около 2 години, ако не греша. Тогава се занимавах с други неща. В момента работя в международна компания и съм акаунт менеджер. Всичко е наред в последно време. Мога да се така похваля, че идвам с добро настроение. Благодаря ти. Благодаря ти, че прие поканата първо. И второ, днес ти получаваш втори шанс. Така че, Иве, днес ти пожелавам много забава и играта ти да е успешна. И да се срещнем в трети кръг. Благодаря. На добър час. Лори, какво трябва да знаем за теб? Здравейте, казвам се Лора, родена съм в Русе. Живяла съм дълги години в Лондон. Увличам се много по... кино, театър, опера, мюзикали. Обичам да пътувам. И така, може да се каже, че съм отдадена на киното в последната година. Получих така много интересни роли. Тази вечер ще те гледат в последния печели. Да, отново, да. За втори път. Да, много се радвам. Какво помниш от последното си участие в последния печели? Имаше моменти, в които съжалявах, че не съм отговорила, защото знаех отговорите, но не можах да реагирам и след това имах много голям коментар от моите приятели. Как можа да не го кажеш това? Ама как можа, бе, ти да не сте ли сети там? Аз ти пожелавам и днес играта ти да е преди всичко забавна и успешна, разбира се, и да се срещне в трети кръг. Милко, какво трябва да си припомним за теб? На 45 години от Кюстендил, занимавам се предимно с обществена дейност, по посока социалната сфера и детските практики в България. Ако ме питате какво си спомнят последния път, само приятни неща си, дори и злощастно изгубения финал. Ето, за това е втория шанс. Припомни ни за твоя финал, Милко. Какво се случи тогава? Тогава мисля, че да, точно така. Днес 20 с 10 точки паднах от 5-кратен шампион. Данчо, той после продължи, мисля, че до 9 победи. Не трябва толкова да съжаляваш. Все пак 5-кратен шампион ти е победил и то само с 10 точки. Аз се съжалявам, казвам, че дори това беше приятно. Добре, Милково, и на теб пожелавам в днешната игра много забава. Благодаря. И нека да е успешна тя и да те отведе право в трети кръг. Да, но. Стефане, нашия действащ шампион. Стефане, каква ще бъде твоята визитка за нашите зрители и днешните играчи и евентуално твоя съвет към тях за игра? Към тях, да. Визитката ми, Стефан Кашев съм, се казвам, актьор съм на 56 години, разведен, неосъждан и какво беше още там, все тая. И съветът ми към играчите е да играят разумно и бързо. Забавлявай се и ти тази вечер и нека се видим в трети кръг. Окей. Играта ще открие този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено в началото на предаването аз задавам на нашите любими зрители. Как звучи днешния въпрос ли? Ето така. Кой е автора на романа «Белия зъб»? Милко. Джек Лондон. Джек Лондон е верен отговор и Милко получава правото да стартира днешния епизод. А сега, уважаеми играчи, дами и господа, ви представям сферите на познание за първи кръг. Динозаври. Нестандартно. Полет. Температура. Милко, интересни сфери, нали?
Да. Коя доста. Ще бъде първата и за колко точки? Полет за 40 точки. Да полетим за 40 точки. Излетяхме директно с 100 въпроса. Коя птица е избрана за символ на София? В конкурс, Милко? Бухал. Не е бухал, Милко. Втори, трети, четвърти шанс. Ето въпроса до край. Коя птица е избрана за символ на София в конкурс, организиран от Българското дружество за защита на птиците през 2012 година? Стефане? Лешояд. Не е и лешояд, Стефчо. Благодаря ти. Дами, вие сте на ход. Лора или Ива? Лора, слушам. Бих казала гълъб. О, не е и гълъб, Лорче. Ива, всичко е в твореце. Феникс. Феникс. Грешен отговор. 40 точки прибирам аз, а верният отговор е големият синигер. Или тъй наречения чичупей. Птичката се познава по жълтото коремче, синкавите крила и черната глава. Синигерът се среща целогодично в столицата, живее близо до хората и може често да бъде видян. Чичупей. Продължаваме с Милко напред отново. Динозаври 40 точки. Добре, обичаш да изчистваш топ въпросите. Ето го и втори. Динозаври. Как се казва професорът, който организира експедицията до изгубения свят в едноименния роман на Артър Конан Дойл? Хубав въпрос за 40 точки, нали? Стефане, слушам те. Мориарти. Професор Мориарти е от друго произведение. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, разбирам, затруднявам ви, прибирам тези 40 точки. А верният отговор тук е Джордж Челенджер. Джордж Едуард Челенджер. Сър Артър Конан Дойл бил лекар по образование. Той е известен най-вече като създател на образа на детектива Шерлок Холмс и неговия помощник, доктор Ботсън. Но също така той е познат и като автор на научно-фантастични разкази и исторически романи, и пиеси, и поезия. В късния период от своя живот той е привърженик и активен пропагандист на спиритуализма. Но отново продължаваме с Милко. Две гради до тук. Поправител на динозаври 20 точки. Добре, добра тактика. Ето го и въпроса за 20 точки в динозаври. Какво означава в превод от гръцки думата динозавър? Милко? Голям звяр. Добре, добре, звучи на грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, верният отговор тук е страшен гущер. Близо беше, Милко. Горе-долу. Да, званието е създадено от английския биолог и палеонтолог Ричард Оуен, който заявява, че намерените през първата половина на 19 век фосили са на съвсем различни от познатите видове до сега влечуки. Продължаваме с Милко отново напред. Нестандартно 40 точки. Нестандартно. Но пък за 40 точки. Ето го и то въпрос. На кого принадлежи идеята за създаване на книгата за рекорди на Гинес? 40 точки са пак мои. Верният отговор тук е на сър Хю Бивър. Идеята на британският инженер и индустриалец се заражда като начин за решаване на любопитни въпроси сред спорещите посетители на баровете. Повод е въвличането му в спор относно най-бързия пернат дивеч в Европа, при който той установява, че отговорът не може да бъде намерен в нито един справочник за птици. Отново Милко е на ход. Нестандартно 20 точки. 20 точки в нестандартно звучи така. С кой термин от теорията на хаоса се назовава ефектът, при който малка промяна в първоначалните условия? Милко. Ефекта на пепелудата. Верен отговор, 20 точки. Най-накрая се наместиха в жълтата банка. Ето въпросът до край. С кой термин от теорията на хаоса се назовава ефектът, при който малка промяна в първоначалните условия би предизвикала големи разлики в крайния резултат?
ефекта на пеперудата. Терминът е въведен от американският метеоролог Едуард Лоренц, който дава примера, че пърхането на пеперуда с крила в единия край на света може да доведе до непредвидими промени във времето на другия му край, няколко дни по-късно. Милко, пак ти си на ход. Температура 40 точки. 40, последният топ въпрос. Първи кръг температура звучи така. Кой актьор изпълнява ролята на лейтенант Винсент Хана във филма «Жега»? Стефане. Ал Пачино. Добре дошъл в играта, Стефане. Верен отговор 40 точки в синята банка. Във филма на Майкъл Ман от 95-та година участват едни от най-емблематичните звезди на киното. Кои сте? Робър Де Ниро, Ал Пачино, Том Сайзмор и другите ги забравих. Вал Килмър. Вал Килмър, да. Джон Войт. Интересен факт, между другото, за сцената с банковия обир, е, че за разлика от повечето филми, звукът от изстрелите е реален. Сложени са микрофони навсякъде из снимачната площадка, за да може записът да е максимално автентичен, вместо да се озвучава на постпродукция. Стефане, ти избираш. Температура за 20. 20 точки. Ето ги и тях. Кой е създателят на живачния термометър? Илко? Целзий. Не, Целзий. Логично. Втори, трети, четвърти шанс. Създателя на живачния термометър. Добре, май тези 20 точки са се запътили към моята банка. Уверявам ви, трябваше да рискувате. Защото верният отговор тук е не Целзий, а Фаренхайт. Даниел Гавриел Фаренхайт. Освен, че създава най-точния за времето си термометър, Фаренхайт разработва и температурна скала, за чието дефиниране прави експерименти с смес от равни количества сол и вода. Живачните термометри са забранени за продажба от Европейския съюз поради силно токсичните свойства на живака. Добре, Стефане, ти си на ход. Динозаври 10. 10 за динозаври? Да. Добре, ето ги и тях. По роман на кой писател е създаден първият филм от поредицата Jurassic Park? Изненада. А, Стефане, слушайте. Артър Конан Дойл. Артър Конан Дойл. Не ти носи 10 точки грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Милко. Джеймс Клавел. Пропусна. Втора грешка. Трети и четвърти шанс, момичета. Лора Ива. Добре, 10 точки са мои. А верният отговор тук е Майкъл Крайтън. Филма бил толкова успешен, че броят на студентите, желаещи да изучават динозаврите, се увеличава драстично. В резултат на което са направени и много нови открития. Така, Стефане, добре, динозаврите не се получиха, а сега на къде? Теми. Повечето ресторани не се получава днес. Да, днес. А, ще се получи, няма проблем. Кръг малко. Добре, нестандартно 10. Добре, 10 нестандартно. Ето го въпроса. Какви са двете имена на вокалиста на група Джанго Зе, която изпълнява песента Луди жаби? 10 точки. Боже, как се казваш? Пак ли трябва да ги прибира тия 10 точки? Много сте щедри днес. За което ви благодаря. Припомням верния отговор. Той се казва Мирослав Атанасов. Има и псевдоним. Морски. Миро Морски. И този му псевдоним се появява, знаеш ли къде, Лора? В Великобритания, където той емигрира. Окей, да. Англичаните, между другото, трудно произнасяли името му. И затова прякорът бързо се наложил в живота на артиста. Морски. Така. А ние продължаваме напред отново с Стефан. Нестандартно 5. Добре. Ето го и въпроса за 5 точки в нестандарт. От кой роман на Луис Карол е героят Лудия шапкар? Милко. Алиса в страната на чудесата. Това е верен отговор и 5 точки отново политат към жълтата банка.
Английската фраза «луд като шапкар» е израз, станал популярен през 18 и 19 век. Свързан е с шапкарския занаят, при който за обработването на кожите се е използвал живак. Много от работниците се натравяли, което често водило до психически заболявания, нестабилност, халюцинации. Именно оттам идва и асоциирането на шапкарите с лудостта. Милко, продължаваме напред. Полет 20 точки. Да полетим? За пореден път. Готови сме. За 20 точки въпросът звучи така. В коя опера на Рихард Вагнер, Стефане? Летящия холандец. Току-що Стефан си грабна 20 точки. Верен отговор, да. Въпросът до края звучи така. В коя опера на Рихард Вагнер, главно действащо лице е Далант. А какво представлява летящия холандец, Стефане? Мисля, че беше кораб. Точно така. Летящия холандец е ветроход. Морска легенда за призрачен кораб. Обречен да плава завинаги. Стефане, продължаваме с теб напред отново. Динозаври 5. Да затворим и тая сфера. Да. Добре, затваряме динозаврите. Коя наука се занимава с изследването на динозаврите, Милко? Палеонтология. 5 точки в жълтата банка. Верен отговор. Палеонтологията. Тя не се занимава единствено и само с динозаврите. Тя изучава всякакви останки от организми, запазили се в земните пластове от различни геоложки епохи. Така отново Милко избира. Ти си на ход. Температура 10 точки. 10 точки температура. Ето кой е въпрос. Коя американска долина е най-горещото и сухо място в Северна Америка, Стефане? Долината на смъртта. Те едва ли? Yes. Тя ли е? Yes. Верен отговор 10 точки в синята банка. Стефане, отново ти си изпечели правото да избираш. Ами, температура 5. Температура 5. Ето го е въпрос. На кой остров се намира българската антарктическа база, Стефане? Остров Ливингстън. Ами да, там е. Верен отговор. 5 точки в синята банка. Добре. Ето го и въпроса до края. На кой остров се намира българската антарктическа база Свети Климент Охридски? На остров Ливингстън. Стефане, останаха два въпроса в поред. 5 или 10? 10. Добре, да отворим и последния въпрос за 10 точки. Кой е авторът на романа за деца Хвърчащата класна стая, Ивче? Ерих Кеснер. Добре дошла в играта. Чак сега се събуди. 10 точки в червената банка. Я да видим какво се случва в края на първи кръг. Начало е Стефан, нашия действащ шампион с 75 точки, следван от Милко. На второ място с 30, на трето е Ива с 10. Лора още не се е записала. Но по най-прости сметки, Лорче, даже и да попаднат тези 5 точки в твоята банка. Еми, съжалявам. Шансовете си ги проигра. Но къде ще отида? Точно тези 5 точки ще стане ясно веднага след нашите реклами по БНТ. Останете с нас, връщаме се веднага. Ето ни вена след рекламите. Точките са 5, а сферата е полет. Я да видим кой ще полети на крилата на тези 5 точки. Ето го последния въпрос. Коя творба на Жул Верн проследява пътуванията по суша, Милко? Полет до Луната. Полет до Луната? Не, полет до Луната. Грешен отговор. Я да видим кой ще реагира втори. Стефан. Ами тя беше преди мен, втори мисля. Е, банката, тя си знае кога добре, да реагира. Банката, що взае? 365 дни около света. Грешен отговор, Стефане. 365 дни не е. Да, бе, кой ще реагира? А, Лора сега е на ход. 80 дни около света. Това е верни отговор и най-нека Лора влезе в играта. Знаех си, че няма да си тръгнеш на нула. А сега, за съжаление, трябва да си вземем довиждане с Лори. Пожелавам ти хубава вечер. Има и повече време за любимите хора. И на мен също. Избъдвай мечти. Хубава вечер, Лори. Чао, чао. Айде, успех на всички.
мисля, че можех да отговоря на някои от въпросите, но участниците бяха по-бързи от мен. Така че аз съм доволна, въпреки всичко, и им стискам палци. Добре дошли във втори кръг на последния печели Стефан, Милко и Ива. Тъй като Стефан е с най-висок резултат, той получава правото да стартира втори кръг и всички въпроси аз ще ви задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. Стефчо, преди да направиш обаче твоят избор, ето ги и нашите сфери на познание за втори кръг. БНТ. Футбол. Музика от 60-те. Поети. Стефане, как поемаш ти играта във втори кръг? Коя ще е първата сфера и за колко точки? Ами смятам да поема с музика от 60-те за 50 точки, да речем. За 50 точки? Да. Моля, видео. Ах, ропотамо, ах, ропотамо, тук всичко зная, но шепти. Ах, ропотамо, ах, ропотамо, разкри ни тайните си ти. Ах, ропотамо, ах, ропотамо, тук всичко зная. Красота! Стефане, слушам те. Подозирам, че въпросът звучи така, как се казва певицата, изпълняващата песента Ропотамо. Почти съм сигурен, че това е Маргарет Николова. Да, тя е. Как ли звучи въпросът? Коя певица изпълнява песента Ропотамо? Маргарет Николова. Верен отговор и 50 точки в синята банка. Стефане, продължаваме напред с теб. Следваща сфера. Същата сфера, музика от 60-те. За 30 точки. Знаех си, че ще ви хареса. Ето го и видеото за 30 точки. Видях яснощи отдалече, в ранния вечерен час. Не зная, влюбен ли съм вече, но все за нея мисля аз. Опитах се да я настигна. Кой изпълнител видяхте в видеоматериала? Стефане. Сигурно ще е изложено, нека да рискувам. Борис Годжунов. Как ти на това излагаци ли му казваш? Още 30 точки в синята банка. Верен отговор. Да, младият, прекрасен Борис Годжунов. Тук е неузнаваем просто. Нали? Стефчо, продължаваме с теб напред. Следващия избор. Още ли музика? Аз обичам музиката, да. Макар не само от 60-те. Нека да приключим с нея. Искаш да послушаме още малко хубава музика от 60-те? Ами да, защо не? С най-голямо удоволствие, колеги. Моля видео за 80 точки. Пълно ми е портмонето и с него весел. Ето ще обходя този друм сред витрините на шум. Вие сте, меко казано, напредничева за времето си. Каква беше вашата първа среща с телевизията? На мене? С кого? С телевизията! Телевизията видях за първ път в Германия. След като емигрирах, напуснах България, защото нямаше телевизия. Стефане, слушаме те. Така наречената Нора Нова. Или Нова Нора. Нора Нова. Искаш ли те 80 точки? Ми не е лошо да ги получа, но... Току-що влязаха в твоята банка. Верен отговор да, защото въпросът звучи така. Коя певица видяхте във видеото? Верен отговор Нора Нова. Или Ахинора Куманова. В началото на 60-те години тя емигрира в Германия, където е забелязана от музикалните компании и започва да записва плочи. Първата българка участвала в конкурса Евровизия, но представлявала Федерална република Германия. Работила е с известни продуценти, като Нилс Нобах, който дава идеята за псевдонима й Нора Нова. От последните букви на името и фамилията. Ахи Нора Кума Нова. Стефчо, затворихме музика от 60-те. Какво отваряме сега? Поети. Добре, за колко? 50. 50 за поети. Ето го и видеото. Той е свързан
пряко с морето, пътувала е на кораб по море, като един роден е всъщност в Истанбул, което е интересното, живее и в София, но свързан е като цяло с Бургас и с морето. Тук на острова е вдъхновен от историята на бегалците, които бягат за свобода, нали, които са били затворени на острова, но бягат от него. Така, Милко, слушам те. Ще предположа Христо Фотев. Христо Фотев току-що ти донесе 50 точки. Верен отговор. Да, въпросът звучи така. За кой поет чухте да се говори във видеото? Да, Христо Фотев. Не е измислица. Морето и щастието съществуват. Христо Фотев е роден през 1934 година в Истанбул. И когато е едва на 6 години, семейството му се мести в Бургас. Освен поет, той е и художник, и драматург, бил е и моряк на риболовен кораб. В интервю той споделя, че първото си стихотворение е написал на 12 годишна възраст. Това е Христо Фотев. Милко, следващ избор. Оставам в тази сфера поети за 80 точки. Ето го и топ въпроса. Колеги, моля видео. Ако загина на война, жал никого не ще попари. Изгубих майка, а жена не найдох. Нямам и другари. Ала сърце ми не скърби. При неболен живя си рака и за отеха, може би, смъртта в победа ще дочака. Познавам своя път нерад. Богатствата ми са у мене. Стефане, ти си на ход. Подозирам, че става въпрос за Димчо Дебелянов. Съжалявам, но не очаквах този отговор, така че вторите ти шанс е тук въпроса. Отказ от кое произведение на Димчо Дебелянов чухте в видеото? Милко. Златна пепа. Грешен отговор. Ивче? Чувала съм, смисъл, знам стихотворението, учила съм го, но не мога да се сетя как се казва. Рискувам да кажа нещо много... А верният отговор тук е Сиротна песен. Димчо Дебелянов участва в Балканската и в Първата световна война, където загива на 2 октомври 1916 година. 4 години по-късно поручик Тома Томов, който е бил на фронта заедно с поета, намира скрити в маншета на шинела си 2 листчета с стихове. И тогава офицера си спомня, че сутринта преди битката Дебелянов му дава 2 стихотворения, едното от които е именно Сиротна песен. Продължаваме напред с Милко. Затваряме сферата поети с въпрос за 30 точки. Добре, ето го и видеото. И лежи тя се тъй скръбна, бледолика. Тя, дете, познало старостта. Влажният и теменужен поглед блика гореста на есенни цветя. Босъчно лице потънало сред гъсти, гъсти черносмолени коси. Стефане, слушаме те. Предполагам, че става въпрос. Прозвище за какво е жълтата гостенка? Това е туберкулозата. Туберкулоза? Да. 30 точки в синята банка. Разбира се, така звучи въпроса. Коя болест е жълтата гостенка? От едноименното стихотворение на Христо Смирненски. Верният отговор, да, за туберкулозата става дума. Смирненски пише стихотворението «Жълтата гостенка» през 1922 година във връзка с стачките на тютюневите работници. Посвещението му е на тютюноработничките, безбройните робини на жълтата царица, туберкулозата. Болестта не подминава и него. Напуска този свят през 1923 година, малко преди 25-та си годишнина. Стефчо, две нови сфери те очакват. Футбол или БНТ? БНТ за 50. Добре, ето го и видеото за 50 точки в БНТ. Животните са, мога да кажа, като хората, даже по-чувствителни от хората. Там трябва да влизаш при тях с любов, с усмивка. Много пъти съм пускала музика на животните. Може за вас да е странно, но когато, особено когато съм в кампания да раждат, аз винаги им пускам музика, не силна, но когато им пусна музика, усещам спокойствието в тях. Така, Милко, слушаме те. Ще кажа бразди.
Ми те бразди току-що ти докараха 50 точки в жълтата банка. Да, верен отговор, защото въпросът звучи така. Откъс от кое предаване за земеделие и развитие на селските райони? Видяхте. Верен отговор. Бразди. Седмично публицистично предаване, което стартира през март 1963 година. С името Семена в браздите. Продължение на 60 години предаването показва модерни и иновативни земеделски стопанства, разглежда предприятия в България и по света и разкрива историята на българското земеделие. Милко, пак сме степ напред. Следващия избор. Имаме топ въпрос от сфера футбол за 80 точки. Ми добре, сега Ивето ще ми отговори на него. Сигурен съм. Ето го и видеото. Ние имахме много дружелюбни отношения с Рапид Букуреш. Ние ходехме там, те идваха тук. А за това матч, за който говориме, ние ги победихме там 2-1. В Букуреш, а тук матча завърши 0-0. Не е много отдавна, преди 55 години, това матч. Нали, но спомените остават. Иве, слушам те. Аз така, реагирах бързо, защото исках да имам шанс да отговоря първа. В случай, че знам отговора, не знам отговора. Но ти благодаря. Моля. Харесвам ви смелостта ти. А така, плаши ги те, момчета, да се страхуват. Слушам, Стефан, какъв е твоят отговор за те 80 точки? Подозирам, че става въпрос за името на футболиста, който тук видяхме доста възрастен. Видяхме го и млад. Мисля, че това е Андрей Желязков. Ами не, Андрей Желязков. Ето, че всичко отива в ръцете на Милко. От кой отбор си, Милко? От Славия. Така. До тук добре. Това е въпрос за футболист на Левски. Кой футболист играл с кратко прекъсване в отбора на Левски от 1956 до 1971 година? Видяхте фоткаса. Не, нямам представа. Става дума за Александър Костов. Сашо Костов. Той има 330 мача и отбелязва 83 гола за Левски. Трикратен шампион на България и петкратен носител на купата. Продължаваме напред с Милко. Продължавам в сфера футбол за 50 точки. Добре, ето го и видеото за 50 във футбол. Това дали не е Фабио Гросо, ма е той. Да видим. Марчело Липи. Решителен момент в матча. Италия е на един точен удар от световната титла. Изстрел! Италия е световен шампион! 18-тият поред. Сквадра Азура приближава Бразилия със своята четвърта шампионска титла на планетата. Така, Стефане, слушаме те. Световното първенство в Щатите 1994 година. Грешен отговор, Стефане. Втори тети шанс, ето го въпрос. Кадри от финала на световното първенство по футбол. В коя държава видяхте? Иве? САЩ. Той току-що каза САЩ. Грешен отговор. Милко. Сишестън. Испания. За жалост и твоят отговор е грешен, Милко. Верният отговор тук е Германия. Финала се играе на 9 юли 2006 година в Берлин и след Дуспи Италия печели четвъртата си световна титла срещу отбора на Франция. Така, Милко, остана един въпрос за футбол и два в БНТ. Смена БНТ за 80 точки. Добре, сменяш стратегията, това е добър ход. Моля видео за 80 точки в БНТ. Официалното откриване на българската телевизия е на 26 декември, като само няколко часа преди това за нейн пръв директор е назначен Борислав Петров. На събитието присъстват близо 1500 души, които внимателно слушат думите на държавния деец Вълко Червенков. С тази, вече встъпила в строй станция, е поставено началото на родната ни телевизия. Това ново, мощно средство за културен напредък и възпитание. Стефане, слушаме те. Отговорът ми е 1962 година. Благодаря ти. Отговорът ти е грешен обаче. Втори трети шанс. Ето го въпрос. На годишнина от кое събитие е посветено първото официално телевизионно излъчване на българската телевизия? Милко.
имайки преди този настрой, септемврийското въстание. Добра логика, но и това е грешен отговор. Ива. Края на Втората световна война. Гадая. Благодаря ти, грешен отговор. А верният отговор е годишнина от... Великата октомврийска революция. И това се случва през 1959 година. Излъчена е манифестация от площад 9 септември, който днес носи името княз Александър I. Телевизията е открита официално на 26 декември същата година. Продължаваме напред отново с Милко. Футбол 30 точки. Футбол 30. Е, сега Ива влиза в играта вече. Ето ви видеото. На 2 декември 2010 футболният свят притъй дъх, защото предстоеше да бъде обявен домакинът на Мондиала през 2022. The winner to organize the tour... Световното първенство ще се проведе в Катар. Is Катар! Милко, слушаме те. Ще кажа Аржентина. 30 точки в банката на Милко. Да, въпросът звучи така. Коя държава стана шампион на световното първенство по футбол в Катар през 2022 година? Верен отговор Лео Меси... верен отговор Аржентина. Я да видим какво се случва в края на втори кръг. Стефан е начало с 265 точки. Милко е на второ с 160 точки. Ивчето е само с 10. Едни 30 са в играта, Ивче. Препоръчвам ти след рекламите да ги вземеш. Така и така твоята игра приключи, поне да си тръгнеш по-голям брой точки. Къде обаче ще отидат тези 30 точки, става ясно веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас, ако искате да разберете. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 30, сферата е БНТ. Ето го и последното видео за втори кръг. Колеги? Добър вечер, драги зрители. Започва новото предаване на българската телевизия Панорама. Иве, слушам те. И ще кажа Иван Гарелов. Не, това верният отговор, Ивче. Втори трети шанс. Ето го и въпроса. Кой е настоящия водещ на програмата Панорама? Стефане. Бойко Василев. Последните 30 точки влизат в синята банка. Благодаря. Той е основен водещ от септември 2000 година, както и продуцент на предаването. За жалост с Ива, трябва да си вземем довиждане. Каква оценка даваш на играта си днес? Любимата ми детска книга, Хвърчащата класна стая, ми донесе 10 точки. Всъщност се радвам, че съм я чела поне 3 пъти, така че съм доволна. Това сигурност не е било на празно. Справи се чудесно да ти кажа честно. И на нас всички ни беше много приятно да бъдеш отново в студиото. Ще ни липсва твоята усмивка. Благодаря. Пожелавам ти една хубава вечер. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Благодаря. Успех. Довиждане, Ива. Довиждане. Забавлявах се със сигурност. Просто представянето първия път беше много по-добро. Тогава се притеснях много повече. Сега само се забавлявах. Уважаеми джентълмени, добре дошли в трети кръг на последния печели. Стефан 295, Милко 160. Не е чак толкова голяма разликата в вашите банки. Бих казал нищожна. При тези 600 точки, които разиграваме в трети кръг, Милко, ти сега ще избираш сфери както за теб, така и за Стефан. Но да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Пещераняци и скали, ферми и фермери, ток и жици, студ, дръж шаро, измерване и единици. Интересни сфери, Милко, нали? Доста. Какво избираш за себе си от тях и какво би предложил на Стефан? За мен ще рискувам с дръж шаро. Добре. Да те е страх от кучета? Не. Чудесно. Но ме е страх от пещери и затова на Стефан ще дам пещерняци и скали. Добре. Да видим дали си направил печеливши избор. Твоята сфера е дръж шаро
И твоята минутка започва сега. Каква порода куче е анимационния герой Скуби-Ду? Док. Верен отговор. Коя порода куче-спасител е емблематичната за швейцарските Алпи? Сан Бернар. Верен отговор. От коя анимационна поредица е кучето-играчка Слинки? Пас. От кой филм е репликата «А баща ми ще ми купи колело, ама друг път»? Куче в бюджет. Верен отговор. Как се казва белия бигъл от поредицата Фъстъчетата? Пас. А как се казва легендарното куче от порода Акита Ино, чакало стопанина си на японска гара дори след смъртта му? Пас. Как се казва кученцето на Дороти от Магьосника от Ос? Пас. Какво в превод от латински означава фразата «каве канем»? Пас. Кой играе ролята на господин Кафяв във филма «Глутница кучета»? Не мога. Добре, девети въпрос, трябва да дам отговор на него, тъй като ти не каза нищо. Кой играе ролята на господин Кафяв във филма «Глутница кучета»? Куентин Тарантино. И десети въпрос звучи така. Кой е режисьор и изпълнител на главната роля във филма от 1918 година «Кучешки живот»? Големия Чарли Чаплин. Доста пасове даде Милко, но да видим Стефан как се справи с кучетата. Готов? Да. От коя анимационна поредица е кучето играчка Слинки? Пас. От играта на играчките. Как се казва белия бигъл от поредицата Фъстъчетата? Пас. Нарича се Снупи. А как се казва легендарното куче от породата Акита Ино, чакало стопанина се на японска гара дори след неговата смърт? Пас. Казва се Хачико. А как се казва кученцето на Дороти от Магьосника от Ос? Тото. Тото е верен отговор. Какво в превод от латински означава фразата «каве канем»? Пас. Означава «пази се от кучето». Така, Стефане, готов ли си да влезем в пещерата? Разбира се. И така, Стефане, твоята първа минутка в пещерняци Искали започва сега. Кой милиардер през 2022 година влезе в новините със своя интерес към белогръчишките скали? Илон Мъск. Верен отговор. В коя държава се намира каньонът на Антилопата? Пас. В коя родопска пещера се намира бучащата зала? Дяволското гърло. Верен отговор. А кой игрален филм разказва за инцидента, при който Аран Ролстън заклещва ръката си? Скалата. Грешка. 127 часа. Как се казва съпругата на Фред Флинстоун? Уилма. Верен отговор. Какво означава думата троглодит в превод от гръцки? Пас. Коя мащабна продукция с Арнолд Шварценегер е снимана в деветашката пещера? Непобедимите. Верен отговор. Коя родопска пещера е позната още с името Имамова дупка? Пас. Кои вълшебни думи отварят пещерата в приказката Али Баба и 40 разбойници? Пас, добре. Пас след бипа. Така че трябва да кажа отговора. Та вълшебните думи кои бяха? Сезам, отвори се. Сезам, отвори се! Десетия звучи така. Кой герой от гръцката митология е бил затворен в пещера от циклопа Полифем? Това е Одисей. Така, Милко, три паса идват към теб. Готов? Ще опитам. В коя държава се намира каньонът на Антилопата? Същ. Правилен отговор. Какво означава думата троглодит в превод от гръцки? Тривиал. Грешка. Пещерен човек. Живеещ в пещера или влязъл в пещерата. И последния пасовен въпрос. Коя родопска пещера е позната още с името Имамова дупка? Орфеева дупка. Грешка. Ягодинската пещера. Идва ред на вторите спринтове. Милко. За Стефан. Ферми и фермери. Добре. За мен е студ. Дано това да е печелившия извор. Меча, не знам. Така, Милко. Трябват ли ръкавици, ушанка? Не. Няма нужда. Добре. Ще се опитаме така. Твоята втора минутка в сфера студ започва. Сега, кой изпълнява главната мъжка роля във филма за легендарното куче Того? Пас. В кой анимационен филм главен герой е пингвина Мамбъл? Пас. В кое полукълбо е естественото местообитание на полярните мечки?
Южното. Грешка, северното. Как се нарича твърдото агрегатно състояние на водата? Лед. Верен отговор. Над 95% от площта на кой континент е покрита с лед? Антарктида. Верен отговор. Митично маймуноподобно същество, което според легендите обитава Хималаите. Йети. Верен отговор. На коя река е изграден язовир Студен кладенец? Пас. В кой зимен спорт се използват камъни и метлички? Кърлинг. Верен отговор. Кой е авторът на приказката Снежната кралица? Андерсен. Верен отговор. Кой е автор на романа Студена планина? Пас. Кой изпълнява главната мъжка роля във филма за 4 паса отиват при Стефан? Готов ли си? Да. Издържаш ли на Студено? Много. Сега ще разберем. Няма проблем. Кой изпълнява главната мъжка роля във филма за легендарното куче Того? Пас. Казва се Уилям Дефо. В кой анимационен филм главен герой е пингвина Мамбъл? Пас. Филма се казва Весели кърчета. На коя река е изграден язовир Студен кладенец? Арда. Арда ти носи 10 точки, верен отговор. И последния последен въпрос. Кой е автор на романа Студена планина? Пас. Нарича се Чарлз Фрейзър. Само 10 точки обратно. Ами да запретваме ръкави, Стефане, че фермата не иска молба, иска мутика. Твоята втора минутка в сфера ферми и фермери започва сега. Кой е авторът на антиутопията Фермата на животните? Джордж Оруел. Верен отговор. На коя картина на Гранд Улуд е нарисуван фермер, държащ три забавила? Семейство някой си забавил. Грешка. Американска готика се казва. Да. Как се нарича селскостопанска дейност по прибирането на зърнените култури? Събиране на реколта. Грешка. Жътва се нарича. Зърнени култури. Зърнени не чух, да. В коя новела на Джон Стайнбек главни герои са Джордж и Лени? Тротилов лед. Грешка. За мишките и хората. От кое семейство растения е спелтата? Пас. В рамките на кое подсемейство кухороги има порода Херефорд и Лимузин? Говеда. Верен отговор. В кой щат се намира фермата, в която живее Дороти от книгата Магьосега от Ос? Казус. Верен отговор. Коя дума български език се използва за нескупен овен? Коч. Коч. Верен отговор. За жалост след бипа. Деветия звучи така. С кое друго наименование е познато нас видения сорт грозде Кадарка? Като гъмзата. И последния въпрос от твоята сфера. Кой актьор изпълнява ролята на Джон Дътън в сериала Yellowstone? Големия Кевин Костър. Само един пас ти даде Стефан Милко. Готов? Той е един пас. Слушам, да. От кое семейство растение е спелтата? Житни. Верен отговор. 10 точки обратно в жълтата банка. 265 на 180. Все още не всичко е загубено. Точно така. Измерване единици за Стефан, то кижици за мен. Готов ли си за 10 от 10? Да кажем. Твоята последна минутка в днешната игра започва. Сега, в какъв вид енергия се превръща химическата енергия в батериите? В електрическа. Верен отговор. В какви единици се измерва напрежението на електрическия ток? Ватове. Грешка. Волтове. Кой актьор изпълнява главната роля във филма Птица върху жица? Пас. Колко херца е стандартната частота на тока за домакински нужди в Европа? 220. Волта, а херци питаме. 50 херца, грешка. Коя величина зависи от напрежението и съпротивлението според първия закон на Ом? Силата на ток. Верен отговор. Кой метал се е използвал най-често за направа на кружките с нажежаема жичка? Волфрам. Верен отговор. Как се наричат двата полюса на диодите? Анод и катод. Верен отговор. Какво е пълното име на британската група, известна като ELO? Пас. В коя държава се прилага за първ път екзекуция чрез електрически стол? САЩ. САЩ. Верен отговор. Това беше за жалост след бипа. Не мога да ти дам тези точки. Десетия звучи така. Кой изпълнява ролята на художника във филма на електризиращия живот на Луис Уейн? Големия Бенедикт Камбърбач. Три паса отиват. Не, само два отиват при Стефан. Готов ли си? Да. Кой актьор изпълнява главната роля във филма Птица върху жица? Пас. Мел Гибсън. Какво е пълното име на британската група, известна
с абревиатурата ILO. Electric Light Orchestra. Верен отговор. 10 точки обратно в синята банка. Преди финалния спринт на Стефан, 235 за него, 200 за Милко. Я да видим как ще справи сега с измерването и единиците. Готов ли си? Да. Стефан, е твоята последна минутка в днешната игра в сфера измерване и единици започва. Сега, в коя държава за пръв път е въведена метричната система? Франция. Верен отговор. На колко минути е разделен един ъглов градус? Пас. Какво се измерва с единицата лукс? Силата на светлината. Грешен отговор. Осветеност. Кой детектив от популярна анимация е висок 2,54 см? Пас. Какво е измервал секстанта? Градусите. Грешка. Аглите. Мярка за какво е светлинната година? Пас. Какво измерва барометъра? Въздушното налягане. Верен отговор. Коя основна физична величина се променя при парадокса на близнаците? Пас. Колко тона съдържа един мегатон? Твоята минутка приключи. А един мегатон съдържа 1 милион. И последния десети въпрос. Приблизително колко минути отнема на слънчевата светлина да стигне до Земята? Приблизително 8 минути. Ето ги пасовете. На колко минути е разделен един ъглов градус? 60. Верен отговор. Кой детектив от популярна анимация е висок 2,54 см? Инчхай. Верен отговор. И следващия пасов въпрос. Мярка за какво е светлинната година? За разстояние. Верен отговор. Коя основна физична величина се променя при парадокса на близнаците? Магнитното поле. Грешка. Времето. Не съжалявай, Милко. Е, бележим градация миналия път за 10, а за 25 точки. 210 на 235. Това си беше забележителен финален дуел. Ти днеска как си? Е, добре. Тук винаги се чувствам добре. Аз ти благодаря, че прие поканата отново да се върнеш. Освен да ти пожелая много хубава вечер, защото ти тая вечер ще черпиш. Ти си тръгваш, тръгваш като победител, като шампион, така че събери любимите хора, почерпи. Има и още много мечти за сбъдване, Милко. От мен благодаря. Приятна и топла вечер. Вижив и здрав. Довиждане. По-доволен бях от първото участие. Просто свелите бяха повече мои на първото участие, докато тук просто нямах отговор на голяма част от въпросите. Втора победа си е втора победа. Не е лошо, да. Нали? Да, харесвам. Но пък трета може да ти осигури три опорни точки. Да стъпваш вече по-стабилно и по-спокойно. Добре, щом казваш. Но да не ти губа времето, се събира и приятелите и любимите хора и да започнат празненствата за твоята втора победа. Това беше всичко от нас за тази вечер. Не ни пропускайте и следващия път. А сега останете с програмата на Българската национална телевизия и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам прекрасна вечер.